Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Фрис и това е един клип в света на регистрацията. Сега ще ви покажа как да си направите един хубав капан за PvP сервери. Даже два. И ето го капана. В смисъл е така справи, не може да излезете от тук. Може да се опитате, но да почти. Трудно се излиза. И сега пак ще го направим в начало. Значи, така, става обратното, гледайте. Ето така става капана. И е хубаво, ако искате да ги тронете хората още повече, да сложите малко е така за мъчение водичка. Сега ще видите за какво става дума. Ето така. И тук, така. Както си искате го заграждайте, но само да не изтича водата. И сипвате една кофа вода е тук. Нали като... Чайте. Тук съм заварил долу. Тук. Това вече ви излишно, но си го щупите. Ето така. И тук една вода. Ето така. Идеално. Сега да влезете, вие някъде избягате преди. И да, това е капана. Принцип. Чакайте само да направим това. Опа. Сме имало две. Сега ще ви покажа другия капан. Той е... Знам дали е по-лесен. Честно казвам, не е по-лесно. И двата капана са много лесни. Значи правите така. И тук ето едно, ето такова. А тук един наред стол. Едно такова. После така. И вижте как се вдига това. Сега ще видите какво ще направим. Това е един капан между другото. Ето така. И вие всъщност няма къде да избягате. Да защупите това. Но ако сте в някакъв PvP сервер, почти невъзможно. Ето така. Ще се мъчите, но няма спете. И това ще бъде за този клип. Знам, че е доста кратък, но според мен показах важните неща за трол. Но са толкова ефективни. В смисъл имам и по-хубави капани, но сега имам ограничено време. И коментирайте, оценявайте, абонирайте се, гледайте клиповете, следете ми канала, каквото искате правете и чао!